Здравейте, приятели на Bonit Sportове! Това е поредният наш гост в Martial Animals, който ще направи тренировка за нашия отбор в малко по-различна концепция от това, което смитали да правим. До мен е Слави Славов. Той е много доказан треньор и състезател с световна титула по кьокушин, световна титула по кикбокс, черен колан по джудо, черен колан по кьокушин, работещ и трениращ с един от най-големите холивудски звезди, така че той ще каже няколко неща за това, какво ще направим днес. Здравейте, аз искам първо да благодаря за поканата на Ангел Крайванов, да бъда негов гост в неговия клуб. Видях един прекрасни момчета, чакащи на опашка. Значи тренировката ще бъде повече страйкинг удари, удари с ръце, удари с крака. По средата ще вкараме и малко борцови приеми, защита от събарения, самите събарения ще практикуваме. Искам да покажа и някои видове клинчове, които се ползват в ММА. И така, ами да го направим. Айде, let's do it! Две точки. Една. Това не е точка. Една. И една. Това е евентуално при вземане на крак. Може да смените гарда, обаче 3 секунди не докосвате. Който да реши да смене гарда, смене гарда и 3 секунди, докато стисне другия. Yeah.
Обърнете внимание на приключа, когато искате да изпълните удар, било с коляно, било да завъртите. Много по-добре е да преместите двете ръце горе на темето. Тъй когато по принципа на лоста тема от физиката, даже пробвайте по сами, ето виж, не мога да го подържа. Нищо, че е доста як, виж, отсучвам го сваля, който и да. Просто горе. Значи, когато се вземеш хубава позиция, не му даваш, въртиш, едната страна и другата. Ръка насам и изнесително насам. И гилотината. Едната ръка. Знаете колко ниско главата на копа. Събираме двата крака и смирвате тези го души. Виж как ги се бива. Айде, това е чук. Още да дадеш чук. Събирам от двете ръце. Включиме и гилотина. Това, което казахме. Само главата. С лакачето. Причупване през кръста от тук. Причупване от тук. Значи това раменото също можем. Също можем да го направим. Значи нямаме право. Нямаме право да хващаме част на тялото от кръст надолу. Да, това е. Целта е да даде по-далеч, да е много лакен. Такива ми това. Не, ако предрава, не беше отзад. Добре, спусти ячко отзад. Абсолютно. Какво ви кажа, час и половина, доста сериозна тренировка, не знам какво не правихме. Изключително много ни натовари, разнообразини, видяхме много нови съвременни приеми, за което съм благодарен на това, че отново научихме нещо ново от един страхотен треньор, приятел и човек. Слави Славо! Благодаря ти. Аз искам още веднъж да благодаря за поканата на Ангел Карайванов. Видях доста добри перспективни момчета. Разбрах, че някои от тях са шампиони. Ще стискам палци другия път и още момчета да влезем в призовата тройка. Доволен съм. Благодаря ви. Страхотна работа. И до нови срещи.